Здравейте! Намирам се при най-вкусният сектор – кулинарният щанд. Предстои илюстрация на обслужването на клиентите тук. Посрещаме клиента визуално и го поздравяваме. Предлагаме допълнителна консултация и насочваме вниманието на клиента към поне още 3 артикула на сектора, които не са в промоция. При необходимост, консултираме клиента, предоставяйки информация за производителя, състава и цената на стоката. Артикулите, които се продават на сектора са топли и студени храни, печени и пържени топли меса, топли готвени ястия, топли супи, студени салати, кулинария. Добър ден! Добър ден! Какво мога да ви бъда полезна? Търси нещо за обяд. Днес мога да ви предложа картофи с пилешко, прясно сготвено и клиентите много го харесват. Чудесно, ще взема една порция. Какво количество да ви сложа? Служи около 300 грама. Може ли да ги опаковате? Разбира се, както пожелаете, така ще ги опаковам. Нещо друго? Да, искам и 4 картофени кюфтета. Може ли да бъдат притоплени? Разбира се, ще отнеме няколко минути. Заповядайте. Нещо друго? Да, искам и 2 кебабчета. За ваша информация мога да предложа промоционален виртуален пакет, към който ако закупите хлебче, получавате отстъпка към тях. Чудесно, ще взема едно хлебче. Заповядайте, хубав ден. Довиждане. Всички опаковки се тарират преди да се измери теглото на продукта в тях. Топлите ястия се поставят в огнеупорна кутия, а ако са кебабчета и кюфтета, в мазно непропускащи пликове. Супите се поставят в кутия за супи. Ако ястието е с по-течна консистенция, допълнително се опакова в найлонов плик и се връзва. Пилето на грил се опакова в специален плик. След като се постави първо в хартиен, то се опакова и в найлонов плик. Ако клиентът поиска храната да бъде поставена в опаковка, различна от тази, която ние му предлагаме, се съобразяваме с неговото желание. Ако клиентът пожелае да притоплим нещо от студената витрина с кулинария, информираме, че трябва да изчака от 2 до 4 минути. Ако клиентът пожелае насипната салата да бъде допълнително вкусена, предлагаме олио, сол и оцет. При салати на майонезена основа, кутията се поставя и в плик, който се връзва. Ако клиентът иска да си закупи точно определен артикул, се съобразяваме с това. Ако избере стока, която е част от виртуален пакет, информираме клиента относно това. Общи правила за работа на щанда. Винаги обслужваме клиентите с ръкавици. Докато обслужваме клиент, не разговаряме с колегите си. В случай, че трябва да зададем въпрос, свързан с работа, се стремим да се държим професионално. Говорим тихо, без да ръкомахаме. Обслужваме клиентите компетентно, търпеливо, държим се приветливо и дружелюбно. Изключено е да повишим тон на клиент. Облеклото се състои от чиста блуза и престилка, шапка, бадж и 2 сини ръкавици. Акценти. Визуален контакт. Усмивка. Поздрав. Предлагаме помощ на клиента. Насочваме вниманието на клиента към поне 3 артикула. Предоставяме информация на клиента за продукта, произход, цена, състав. Артикули, предлагани на сектора. Топли и студени храни, печени и пържени меса, топли готвени ястия, топли супи, салати, кулинария. Предлагаме виртуален пакет. Тарираме опаковките, преди да премерим продуктите в тях. Опаковки. Топли ястия. Поставят се в огнеупорна кутия. Супи. В
кутия за супи и в найлонов плик, който се връзва. Пиле на грил. Опакова се в специален хартиен плик и след това в найлонов. Различна опаковка по желание на клиента. Предлагаме допълнително притопляне на храната. Предлагаме допълнително вкусяване на храната. Съобразяваме се с желанията на клиента. Предлагаме виртуален пакет. Общи правила за работа на сектора. Всеки артикул трябва да има поставен етикет с актуална цена. Секторът трябва винаги да е добре зареден. Да се поддържа постоянно чист. Предлаганата стока трябва винаги да бъде в добър търговски вид. Трябва да бъдем сигурни, че има подготвен необходимия за опаковане консуматив – кутии, пликове. Винаги трябва да поддържаме високо ниво на лична хигиена. Вързани коси, изрязани ногти, без накити и лак. Обслужваме с ръкавици. По време на обслужване не водим разговори с колегите си. Говорим тихо. Обслужваме компетентно, търпеливо, дружелюбно. Задължително облекло. Униформена блуза, престилка, шапка, бадж с името, ръкавици. Спазването на всички тези стандарти прави клиентите ни доволни и ги кара да се чувстват комфортно при пазаруването им при нас.